Темата на днешното видео е що е то мускат и що е то мускат от Онел. Има ли някаква разлика? Сега ще ви кажа. Много хора си мислят, че това всъщност е едно и също нещо, но има една съществена, минимална, но съществена разлика. Муската е с по-наситенето онези силно ароматните мускатови нотки, които ви наподобяват праскови цитруси, ударят в носа и си казвате, леле, каква ароматна, силно ароматна напитка. Той е по-подходящ, може би, за използването и направата на ракиите, докато мускат от Онелът е по-лек, с свежи цитрусови вкусове и с леки аромати на пролетни цветенца. Да кажем пролетни цветя. Така че, тук е един много важен и съществен въпрос. Ракия или вино? Ракия е мускат, вино мускат от Онел. А за тези от вас, които не знаят, 7,99. Линк долу в описанието.